Анархията работи. От Питър Гелдерлус. Част 4. Околна среда. Никоя философия или движение за освобождение не може да пренебрегне връзката между експлоатацията на човека над природата и експлоатацията ни един на друг, нито да игнорира гибелните последици на индустриалното общество. Едно свободно общество трябва да изгради почтителна и стабилна връзка с неговия биорегион върху разбирането, че хората зависят от здравето на цялата планета. Какво би попречило на някого да унищожава околната среда? Някои хора се противопоставят на капитализма по екологични съображения, но смятат, че някакъв вид държава е нужна, за да предотвратява унищожаването на околната среда. Но държавата сама по себе си е инструмент за експлоатация на природата. Социалистическите държави като Съветския съюз и Китай са били сред най-природоунищожителните режими, които може да си представите. Това, че тези общества никога не са избегнали динамиката на капитализма, само по себе си е функция на държавното устройство. То налага йерархични, експлоататорски и икономически отношения на контрол и господство, а след като веднъж тази игра е започната, нищо не побеждава капитализма. Властта е примамлива за някои природозащитници с възможностите на държавата за насилствена смяна на поведението на хората и то в голям мащаб. В световната история съществуват само няколко държави, които са прилагали предпазни мерки и то само когато запазването на природата съвпадало с техните стратегически интереси. Една от първите е Япония, която спряла обезлесяването в архипелага през периода Мейджи. Но в този, както и в други случаи, вътрешното опазване на околната среда, наложено от държавата, е съчетано с по-голяма експлоатация зад граница. Японското общество консумирало постоянно увеличаващо се количество на вносен дървен материал, подхранвайки обезлесяването в други страни и осигурявайки стимул за развитието на внушителна военна сила за подсигуряването на тези жизнено важни ресурси. Това довело не само до опустошаване на околната среда, но и до война и геноцид. По същия начин в Западна Европа държавната защита на природата дошла за сметка на колониалната експлоатация, която също довела до геноцид. В общества от по-малък мащаб съществуването на елит поддържа експлоатацията на околната среда. Прочутият социален срив на Великденския остров бил до голяма степен предизвикан от елита, който принудил хората да строи статуи в негова чест. Този процес на строене обезлесил острова, тъй като голям брой трупи били нужни за скелета и транспортиране на статуите, а земеделската земя нужна за изхранването на работниците дошла за сметка на още дървета. Без горите плодородието на почвите силно спаднало, а без храна населението също намаляло. То не просто гладувало или раждаемостта намаляла. Елитите на племената воювали едни с други, събаряйки съперническите статуи и извършвали набези, които достигнали до канибализъм, докато почти цялото общество измряло. Едно децентрализирано комунално общество с общовъзприет екологичен етос е най-добре подготвено да предотврати унищожаването на природата. В икономики, които ценят самостоятелността повече от търговията и производството, обществата сами трябва да се справят с последствията върху околната среда от собствените си икономически навици. Не могат да платят на някого да вземе боклука им или да гладува, за да могат да живеят в изобилие. Локалният контрол на ресурсите също обезсърчава пренаселването. Проучвания показват, че когато членовете на едно общество могат да видят как раждането на твърде много деца намалява общите средства, те запазват семействата си до стабилен предел. Но когато тези местни общества са включени в глобална икономика, в която повече ресурси и отпадъци са внасени и изнасени, а недостигът е по-скоро резултат от привидно произволни колебания в цените, отколкото от изчерпването на местните ресурси, населението нараства твърде много, дори ако са достъпни по-ефективни форми на противозачатъчни средства. Виждайки като държавата, Seeing Like a State, Джеймс Скот обяснява как правителствата налагат така наречената четливост. Еднообразие, което позволява да бъдат контролирани и следени поданиците. В резултат на това, тези общества губят знанията, нужни за да се разберат проблемите и обстановката. Капитализмът, християнството и западната наука споделят определена митология относно природата, която насърчава експлоатацията и разглежда естествения свят като безжизнен, фабричен и съществуващ само да задоволява човешкото потребление.
Тази мегаломания, представена като здравия разум или божествената истина, е без съмнение гибелна. Това, от което имаме нужда, е култура, която зачита естествения свят като жив, взаимосвързан и необходим на всички и разбира нашето място в него. Брус Стюарт, морски писател и активист, сочейки към увивно растение, засадено до къщата му, казал на един интервюиращ: „Това растение вече няма име. Името му на Моорски е изгубено, затова ще трябва да измислим ново. Беше останало само едно такова растение в света, на един остров гъмжаш от кози. То може да изчезне всеки ден, затова взех семена и го засадих тук. Овивното растение порасна и въпреки, че обикновено цъфтежа отнема 20 години, това цъфти след 7. Ако искаме да оцелеем, всеки от нас трябва да стане кайтяки, което според мен е най-важната идея в моорската култура. Трябва да станем уредници, пазители, попечители, гледачи. Преди време всяко фанао или семейство се грижало за специфична местност. Една фамилия наглеждала река от определена скала до следващия завой. И те били кайтяки на птиците, рибата и растенията. Те знаели кога могат да ги изядат и кога не. Когато птиците имали нужда от защита, прилагали рахуи, което значи, че птиците са временно неприкосновени. Някои птици били трайно свещени, т.е. били защитени за постоянно. Тази закрила била толкова силна, че хората умирали, ако я пристъпят. Толкова е просто. Нямало нужда от полиция. В желанието си да цивилизоват моите предци, християнските мисионери погубили идеята за кайтяки, заедно с много други. Тикопия, остров в Тихия океан, заселен от полинезийци, е добър пример за децентрализирано анархично общество, което се е справило успешно с екологичните проблеми. Островът е с площ само 4,5 квадратни километра и издържа 1200 жители. Падат се по 308 души на квадратен километър земеделска земя. Общността съществува от 3000 години. Тикопия е покрита с многоетажни овощни градини, които наподобяват естествените тропически гори. На пръв поглед, по-голямата част от острова изглежда сякаш е покрита с гори, въпреки че истинските дъждовни гори са останали само на някои от стръмните части на острова. Тикопия е достатъчно малък, за да могат всичките му жители да се запознаят с неговата екосистема. Също така е изолиран, така че за дълго време те не можели да внасят ресурси или да изнасят последиците от техния начин на живот. Всеки от четирите клана има вождове, въпреки че те нямат принудителна власт и имат церемониална роля като пазители на традицията. Тикопия е сред най-малко социално разделените от полинезийските острови. Вождовете, например, също трябва да работят, за да произвеждат храната си. Контролът на населението е обща ценност и родителите смятат за неморално да имаш повече от определен брой деца. Един поразителен пример за силата на тези колективно спазвани и подсилвани ценности се случил около 1600 година, когато островитяните стигнали до общо решение да прекратят свиневъдството. Въпреки че свинското било високо ценен източник на храна, те заклали всички прасета на острова, защото отглеждането им било голям натиск върху природата. В едно по-разделено и иерархично общество това може да е невъзможно, защото елитът по-скоро би принудил бедните хора да страдат от последствията от техния начин на живот, отколкото да се откажат от желания луксозен продукт. Преди колонизацията и пристигането на мисионерите, методите за контрол на раждаемостта включвали естествени противозачатъчни, аборти и въздържания за по-младите хора. Това обаче било съзнателно безбрачие, което означавало забрана за възпроизвеждане, а не на секс. Островитяните използвали и други форми на контрол на популацията, като детеубийство, което много общества ще намерят за недопустимо, но Тикопия все още може да бъде напълно валиден пример, защото с ефективността на съвременните противозачатъчни средства и техники за аборт не са нужни други методи за децентрализиран подход към контрола на населението. Най-важната особеност на примера с Тикопия е техния обществен етос. Съзнанието, че живеят на остров и ресурсите са ограничени, така че едно увеличение на населението е равносилно на самоубийство. Други полинезийски островни общества пренебрегнали този факт и впоследствие измрели. Планетата Земя в този смисъл също е остров. Съобразявайки се с това, ние трябва да развием глобално съзнание и местни икономики, за да можем да избегнем надвишаването на земния капацитет и да бъдем на щрек за другите живи същества, с които споделяме този остров.
Днес по-голямата част от света не се е организирала в общности, които са устроени да бъдат чувствителни към пределите на местната природа, но такива общности биха могли да се пресъздадат. Налице е нарастващо движение от екологично устойчиви общности или екоселища, организирани по хоризонтални, неиерархични линии, в които групи хора, вариращи от дозина до няколко стотин, отиват заедно да създадат анархични общества с вътрешно стабилно устройство. Конструкцията на тези селища увеличава ефективността на използваните ресурси и екологичната устойчивост, а също развива връзката с местната природа на културно и духовно ниво. Тези екоселища са в челните редици по развитие на устойчиви технологии. Всяка алтернативна общност може да се изроди в юпи екскейпизъм и екоселищата не са изключение, но главната част от движението се стреми да се развива и разпространява иновации, които са от значение за света като цяло, без то да се затвори в себе си. За да помогнат на екоселищата да се разпространят и адаптират във всички региони на света, както и да се улесни координацията между съществуващите селища, 400 делегати от 40 страни се срещнали в Финдхорн, Шотландия през 1995 и основали глобалната мрежа на екоселищата. Всяко екоселище е различно, но няколко примера могат да дадат идея за тяхното разнообразие. Фермата в провинцията на Тенеси има 350 жители. Основана през 1971 година, в нея има градини с мулч, слънчево затоплени душове, бизнес с гъби шиитаке, къщи от сламени бали и център за обучение на хора по света как да построят свои екоселища. Старата Басайса в Египет има няколко стотин жители и е съществувала в продължение на хиляди години. Жителите са усъвършенствали екологична и устойчива конструкция на селището от традиционните методи. Старата Басайса сега има център за изучаване на бъдещето и разработват нови технологии, като производство на газ метан от кравешка тор, за да се избегне използването на оскъдните дърва за огрев. Останалата тор използват за наторяване на нивите си. Екотоп, близо до Дюселдорф в Германия, е цял квартал с стотици жители, живеещи в няколко 4-етажни блока и няколко отделни къщи. Структурата насърчава чувство на общност и свобода с редица обществени и уединени места. Между сградите, един вид в центъра на селището, се намира многофункционален двор, площадка, пешеходна зона, както и градини и изобилие от растения и дървета. Сградите, които имат модерен и градски вид, са построени от естествени материали, проектирани с пасивно отопление и охлаждане и биологично пречистване на отпадъчните води на място. Земен рай с около 60 жители е основан през 1995 година в Северна Каролина от пермакултурни дизайнери. Състои се от няколко съседни групи, установени в стръмните хълмове на Апалачите. По-голямата част от земята е покрита с гори, но жителите наскоро взели трудното решение да прочистят част от горите за градини, така че да стигнат по-близо до самозадоволяването с хранителни продукти, вместо да оскъпят живота си, закупувайки храна от другаде. Дълго време го обсъждали, подготвили се духовно и се опитали да прочистят земята по почтителен начин. Този вид отношение, който капиталистическата идеология ще отхвърли като сантиментално и неефективно, е точно това, което може да предотврати унищожаването на околната среда в едно анархично общество. Необходими са също така страст и желание, за да се предприемат преки действия в защита на природата. На провлака Теуантепек в Оахака, Мексико, анархисти и антиавторитарни местни хора показват точно тези качества при защитата на земята срещу поредица от заплахи. Организации като Съюза на местните общности в северната зона на провлака, която включва 100 общности в Оахака и Веракрус, а по-късно анархистко-магонистката група ЦИПО РФМ са се борили срещу строежа на опустошаващите околната среда вятърни ферми, ферми за скариди, евкалиптови насаждения и отчуждаването на земята за производството на дървен материал. Също така, те намалили икономическия натиск, стремящ се към експлоатация на природата, като създали царевични кафени кооперативи и построили училища и клиники. В същото време създали мрежа от автономни радиостанции, за да образоват хората за опасностите за околната среда и да информират околните общности за новите индустриални проекти, които биха унищожили повече земи. През 2001 година местните общности спрели изграждането на магистрала, която била част от план за Пуебла-Панама,
неолиберален мегапроект, предназначен за свързването на Северна и Южна Америка с транспортна инфраструктура, проектирана да увеличи притока на стоки. По време на въстанието на запатистите през 1994 те затворили транспортните линии, за да забавят придвижването на войски, също така блокирали магистрали и затворили правителствени офиси, за да подкрепят бунта през 2006 в цяла Оахака. През 1998 година Министерството на транспорта на Миннесота иска пренасочване на магистрала през парк в Миннеаполис покрай мястото, където се сливат реките Миннесота и Мисисипи. Предложеното пренасочване щяло да унищожи една област, която съдържа стари дървета, скъпоценна прерийна дъбова екосистема, древен сладководен извор и обекти свещени за индианците, жизнено важно диво местенце в центъра на града, което служи и като спасителен остров за много местни хора. Местни активисти, заедно с Американското индианско движение, се събрали, за да работят в коалиция с бели жители, природозащитници от Earth First и анархисти от всички краища на страната и да се опитат да спрат строителството. Резултатът бил свободният щат Минехаха, автономна зона, която се превърнала в първата и най-дълготрайната градска анти-роуд окупация в историята на САЩ. За година и половина стотици хора окупирали района, за да предотвратят изсичането на дърветата и построяването на магистралата, а хиляди други подкрепили и посетили свободния щат. Окупацията дала възможност на безброй участници, свързала много хора от Дакота с тяхното природно наследство, спечелила подкрепата на много съседи, създала едногодишна автономна зона и самоорганизираща се общност и значително забавила унищожението на района, печелейки време, през което много хора имали възможност да открият и да се насладят на мястото по един съкровен и духовен начин. За да смажа окупацията, държавата била принудена да прибегне до редица репресивни тактики. Хората в лагера били подложени на тормоз, надзиравани и инфилтрирани. Армия от полицаи нахлувала и разрушавала лагерите многократно, измъчвала, хоспитализирала и почти убивала хора, извършвала стотици арести. В крайна сметка, държавата изсякла дърветата и построила магистралата, но протестиращите успели да спасят Cold Water Spring, който е свещено място за коренното население и важна част от местния водосборен басейн. Местните участници обявили това за важна духовна победа. Хората от Миннеаполис, които първоначално подкрепили унищожителния проект заради предполагаемите ползи за транспортната система, били спечелени от съпротивата за спасяване на парка и преминали на нейна страна. Ако решението е било оставено в техни ръце, магистралата нямало да бъде построена. Свободният щат създал и отгледал коалиции и връзки в общността, които траят и до днес, формирайки нови поколения от радикални общности и вдъхновяващи подобни усилия по целия свят. Извън Единбург, Шотландия, екоанархисти имали дори повече успех при спасяването на гора. В Билстон Глен съществувал лагер на анти-роуд активисти за повече от 7 години, привличащ стотици хора да участват и спираш изграждането на път, нужен на биотехнологичните съоръжения в района. За да позволят на хората да живеят там постоянно с минимално въздействие върху гората и да затруднят полицията при изгонването им, активистите построили къщи на дърветата, които били окупирани целогодишно. Селото определено било нискотехнологично, но било и с ниско въздействие, а някои от къщите са дело на любовта, достатъчно удобни да се считат за постоянни жилища. Десетина от жителите се грижили и за гората, премахвайки агресивните външни видове и насърчавайки растежа на местните. Селището Билстън Глен е само едно сред дългата поредица от окупации против нови пътища и преки екологични действия в Обединеното кралство, които създават колективен авторитет, който кара държавата да мисли два пъти преди да строи нови пътища или да гони протестиращи. Селището пресича линията между простото противопоставяне на политиката на правителството и създаването на нови социални отношения с природата. В хода на защитата й десетки хора са направили гората свой дом и стотици други са видели лично важността от отнасянето към природата по почтителен начин и защитаването й от западната цивилизация. Какво ще стане с глобалните екологични проблеми като промяната на климата? Анархистите все още нямаме опит в решаването на глобални проблеми, защото досега успехът ни е бил само локален и временен. Някога светът е бил изцяло покрит от анархистски бездържавни общества, но това е било дълго преди появата на световните екологични проблеми, като създадените от капитализма.
Днес много от тези местни общества са в челните редици на глобалната съпротива срещу екологичните разрушения, причинени от правителствата и корпорациите. Анархистите координират и глобална съпротива. Те организират международни протести срещу големи замърсители и държавните им поддръжници. Например, мобилизацията по време на срещите на най-високо равнище, на G8, която събра стотици хиляди хора от десетки страни да демонстрират срещу държавите, които са най-отговорни за глобалното затопляне и други такива проблеми. В отговор на световната дейност на мултинационалните корпорации, екологично мислещи анархисти обменят информация в световен мащаб. По този начин активистите по света могат да съгласуват едновременно действията си срещу корпорациите, насочени към замърсяваща фабрика или мина на един континент, магазини на друг и международно седалище или акционерска среща на трети. Например, големи протести, бойкоти и саботажи срещу Shell били организирани в Нигерия, Европа и Северна Америка през 80-те и 90-те години. През 1986 година автономисти в Дания извършили множество едновременни бомбени атентати над станции на Shell из цялата страна по време на световен бойкот, целящ да накаже Shell за подкрепата на правителството, което отговаря за апартейда в Южна Африка. В Холандия нелегалната антиавторитарна група RARA, революционно антирасистско действие, провела кампания от атентати без жертви срещу Shell, които изиграли решаваща роля в принудителното изтегляне на Shell от Южна Африка. През 1995 година Shell искала да изостави стара петролна платформа в Северно море, но била принудена да се откаже от плановете си заради протести в Дания и Великобритания, окупацията на нефтената платформа от активисти на Greenpeace и бомбардировки и стрелба срещу бензиностанции на Shell в два града в Германия, както и бойкот, който понижил продажбите с 10%. Тези постижения дават представа за децентрализираните глобални мрежи, които биха могли да опазват околната среда в анархичното бъдеще. Ако успеем да премахнем капитализма и държавата, ще премахнем и най-големите системни съсипници на околната среда, както и структурните бариери, които в момента възпрепятстват народното действие за защита на природата. Има исторически примери за бездържавни общества от голям мащаб, които са решавали колективни проблеми, свързани с опазването на околната среда чрез децентрализирани мрежи. Въпреки че проблемите не били глобални, относителните разстояния, с които се сблъсквали при информация, която се движи със скоростта на пешеходец, вероятно са били по-големи в сравнение с разстоянията, които характеризират света днес, когато хората могат да комуникират мигновено, дори ако живеят на противоположните страни на планетата. Тонга е архипелаг в Тихия океан, населен от полинезийски народи. Преди колонизацията имал централизирана политическа система с наследствен владетел, но системата била доста по-децентрализирана от държавната и властта на лидера била ограничена. За 3200 години хората от Тонга били в състояние да поддържат устойчиви практики върху архипелаг с площ 750 квадратни километра с десетки хиляди жители. Нямало технологии за комуникация, така че информацията пътувала бавно. Тонга е твърде голям, за да може един фермер да има познания за всички останали острови и дори за някои от големите острови. Лидерът обикновенно можел да ръководи и да гарантира устойчиви практики, но не чрез прибягване до сила, а защото е имал достъп до информация от цялата територия, каквато федерацията или общото събрание също биха имали, ако островитяните се организирали по този начин. Индивидите са тези, които прилагат конкретни практики и подкрепяли идеята за устойчиво развитие. Това, че многобройно население може да защити околната среда по децентрализиран и разпръснат начин, е видно при споменатите жители на Нова Гвинея. Земеделието обикновено води до обезлесяване, тъй като земята се изчиства за полета, а обезлесяването може да съсипе почвата. Много общества отвръщат с прочистване на повече земи, за да компенсират ниската продуктивност на почвата и така отежняват проблема. Много цивилизации са се разпаднали, защото унищожили почвата си чрез обезлесяване. Опасността от ерозия на почвата е по-голяма на планински терен, като високите области на Нова Гвинея, където проливните дъждове могат масово да отмият лишената от растителност почва. Хитра практика, която фермерите в Нова Гвинея приложили, е лесовъдството. Интегрирането на дървета с други култури, обединявайки овощни градини, полета и гори, за да предпазят почвата и да създадат симбиозни химични цикли между различните видове културни растения.
Хората от планините разработили специални техники за борба с ерозията, за да не загубят почвата по стръмните долини. Всеки конкретен фермер можел да спечели бързо предимство, като не използва метода, което в крайна сметка щяло да причини ерозия и да лиши бъдещите поколения от здрава почва. Но въпреки това, устойчивите техники били широко разпространени и по време на колонизацията. Техниките за борба с ерозията се разпространявали и прилагали единствено с колективни и децентрализирани средства. Планинските жители не се нуждаели от експерти, които да предлагат природни и градинарски техники, нито пък от бюрократи, за да се гарантира, че всички ще ги прилагат. Вместо това, те разчитали на една култура, която ценяла експериментирането, индивидуалната свобода, социалната отговорност, колективното стопанисване на земята и свободната комуникация. Ефикасните иновации, разработени в една област, се разпространявали бързо и свободно от долина в долина. Без телефони, радио и интернет, разделени от стръмни планини, общностите във всяка долина били отделни страни сами по себе си. В планините на Нова Гвинея се говорили стотици езици, като всяка общност ползвала различен език от останалите. В рамките на този миниатюрен свят една общност не можела да се убеди дали другите не унищожавали околната среда, но въпреки това децентрализирания подход за опазване на природата работел. Повече от 1000 години те предпазили почвата и издържали милионно население с толкова висока гъстота, която първите пристигнали от Европа оприличили на Холандия. Управлението на водните ресурси в тази северна страна, съставено главно от низини, през 12 и 13 век е друг пример за решения, дошли отдолу нагоре, справящи се с проблемите с околната среда. Тъй като голяма част от Холандия е под морското равнище и почти цялата земя е под опасност от наводняване, земеделците трябвало да работят постоянно, за да се поддържа и подобрява системата за управление на водите. Защитата от наводнения била обща инфраструктура, която облагодетелствала всички, но те също така трябвало да допринасят за доброто на колектива. Един фермер можел и да спечели от кръшкане от задължения в управлението на водите, но и цялото общество щяло да загуби при наводнение. Този пример е много важен, защото холандците нямали анархистските ценности, които са присъщи на малките общества. Християнството било отдавна прието, а неговите природоунищожителни и иерархични ценности били втълпени на хората. Областта стотици години е била под контрола на държавата, макар че след падането на империята през 12 и 13 век районът е бил без държава. Централни органи под формата на църковни служители и феодални владетели запазили силно влияние в Холандия и Зеландия, където капитализма води началото си по-късно, но в северните райони като Фризия обществото все още било децентрализирано и хоризонтално. През тези времена контактът между градовете, намиращи се на десетки километри един от друг и изискващи неколкодневно пътуване, е бил предизвикателство в сравнение с комуникациите, които имаме днес. Въпреки тази трудност, градовете, селата и отделните общности успявали да строят и поддържат обширна инфраструктура, за да предпазят земята от наводнения при постоянните колебания на морското равнище. Кварталните съвети, организирайки групи за съвместна работа или разпределяйки задълженията между общностите, построили и поддържали диги, канали, шлюзове и дренажни системи, необходими за защита на цялото общество. Това бил общ подход на местните общности, идващ отдолу нагоре, който успял да ги предпази, организирайки се по този начин. Доброволната хоризонтална организация изиграла важна роля дори и в феодалните области като Холандия и Зеландия, а е малко вероятно слабите власти, които съществували в тези райони, да са успели да управляват нужните дейности, свързани с водите, особено имайки предвид ограничената им власт. Въпреки че властта винаги си приписва творенията на масите, доброволната самоорганизация устоява дори в сянката на държавата. Единственият начин да спасим планетата. Когато става въпрос за опазване на околната среда, почти всяка друга социална система би се справила по-добре от сегашната. Капитализмът е първият режим в човешката история, който застрашава оцеляването на нашия вид и живота на Земята като цяло. Капитализмът подбужда експлоатирането и унищожаването на природата и създава разделено общество, което е неспособно да предпазва околната среда. При капитализма погубването на природата буквално е право. Опазването на околната среда е пречка за търговията. Ако корпорациите бъдат спрени да унищожават земи, това ще е нарушение на частната собственост и стопанската инициатива.
Компаниите имат право да произвеждат милиони тонове пластмаса, повечето от които за опаковки, въпреки че нямат план да се погрижат за нея, нито дори идея какво ще й се случи. Пластмасата не се разгражда, затова пластмасови боклуци пълнят океана и биват откривани в телата на морски създания, и това може да продължи стотици години. За да спасят застрашените носорози от бракониери, горските пазачи са започнали да режат техните ценни рогове, но бракониерите ги убиват въпреки това, защото щом веднъж изчезнат, цената на малкото останали кости на носорог ще скочат до небето. Въпреки всичко това, университетите имат дързостта да учат студентите, че едно комунално общество не би било способно да опазва природата заради така наречената трагедия на общите блага. Този мит често е обясняван така. Представете си общество от овчари, което притежава земята за паша. Те всички печелят, ако всеки пасе малък брой овце, защото така пасещето остава плодородно, но в същото време всеки може да се възползва и да пасе повече овце, защото така получава по-голям дял. Смята се, че така колективната собственост води до изчерпване на ресурсите. Историческите примери, давани за да потвърдят тази теория, обикновено са взети от колониални и постколониални ситуации, които потиснати хора, чието традиционни форми на организация и стопанисване са подкопани, живеят на пренаселена земя, която дори не е плодородна. Сценарият с овчарите предполага ситуация, която е изключително рядка в човешката история. Колектив, състоящ се от пръснати, конкуриращи се индивиди, които ценят личното си благосъстояние повече от обществените задължения и екологичното състояние, и липса на обществени уговорки или традиции, които могат да гарантират стабилността на споделеното ползване. Капитализмът вече се е превърнал в причината за най-голямата вълна от изчезнали видове, откакто сблъсък с астероид избил динозаврите. За да се предотврати екологичен колапс, причинен от промени в климата, и да се спре избиването на повечето бозайници, птици, земноводни и морски обитатели заради замърсяването и пренаселването, трябва да премахнем капитализма и да се надяваме това да се случи още в близките няколко десетилетия. Измирания, причинени от човека, са видими от поне стотина години. Парниковият ефект е общопризнат от две десетилетия. Най-доброто, което знаменитата находчивост на частната стопанска инициатива е измислила, е търговията с въглеродни емисии, което е нелеп фарс. Също така не можем да разчитаме на някое правителство да спаси планетата. Първата грижа на едно правителство винаги е собствената му власт, и то гради тази власт чрез икономически взаимоотношения. Управляващия елит трябва да поддържа привилегирована позиция, и тази привилегия зависи от експлоатацията на други хора и на природата. Местни егалитарни общества, свързани чрез глобалната комуникация и информираност, са най-добрата възможност за спасяване на природата. Самодостатъчни, самостоятелни икономики нямат почти никакви въглеродни емисии. Нямат нужда от нефт, за да внасят стоки и да изнасят отпадъци, нито от огромни количества електроенергия, за да захранват промишлени комплекси, произвеждащи стоки за износ. Те трябва да произвеждат повечето си електроенергия сами от слънцето, вятъра, биогоривата и подобни технологии, и да разчитат повече на това, което може да си направят ръчно, вместо на електрически уреди. Такива общества замърсяват по-малко, защото имат по-малка нужда да използват масово производство и нямат вторични продукти, които да изхвърлят на чуждите земи. На мястото на претоварените летища, задръстените магистрали и дълги пътувания до работното място може да си представим велосипеди, автобуси, междуградски влакове и платноходки. Също така, населението няма да излезе извън контрол, защото жените ще имат възможност да контролират плодовитостта си и местната икономика ще направи ограничената наличност на ресурси видима. Един екологично стабилен свят трябва да бъде антиавторитарен, така никое общество не може да постегне на своите съседи, за да увеличи ресурсите си. И кооперативен, така обществата биха могли да се обединят за самозащита срещу група, поемаща в империалистична посока. Най-важното е, че ще изисква общ екологичен етос. Така хората ще уважават природата, вместо да се отнасят към нея като суровина, готова за експлоатация. Можем да започнем изграждането на такъв свят още сега, учейки се от екологично стабилни местни общества, саботирайки и порицавайки замърсителите, разпространявайки любов към природата и информираност за биорегиона ни и създавайки проекти, които позволяват да покрием нуждите от храна, вода, енергия на местно ниво.